Очаквам да дойде с европейски мусулмани, ще видим. Слушай, ще му. Вика, това неща, 5 лева, големи размери, като на тебе, май. Това няма да ми става. Слагай го, бе! Виж, масажа с това. С помпото взей. Първо се почват по нуля. Първото. Ще си камуфлажи да е на заванка. Баш теки си има нас толкова. Имаш ли? Още един такъв запори, ще умра от глад. Ще да умре от глад. И явно не му върви сергията. Сигурно. Да, и си пъти съседите. Защо го това е това? Ами... Ти ще трябва да изглеждаш някакво. Как се взема с най-покарси? Ами на слава и гали. Pastor da. Tamam. Образане. Там. Найди окно. Да, да. И какво? Pensa uma vez
С звъна на хлопките гонят злото. В ръцете си държат червени саби, наречени спътилки. Искам да ви кажа да не се криете от най-малкия песяк. Той се казва Бечев. За първото име не съм сигурна. Димитър Бечев е най-малкият кукер. Неговия батко Ангел Бечев също е тук, заедно с баща им са. Има задължителни персонажи във всички кукерски групи. Старейшината. Тая година той е с обновен реквизит, има и палка. А много интересна е двойната кукерска маска на широколъчени. Жена носи мъж на гърба си. Не може да бъде. Това изобщо не може да се случи в България. Ритуала на песеците изобразява пробуждането на природата, плодовитостта и раждането на новия живот. С хлопките те пробуждат злото, пропъждат зимата. С едни движения с пътилките те изравят злите духове и ги съсичат, а в същото време правят и заораване. Ако забелязвате, в торбата на песецката невеста има натъпкана слава. Тая слама е символ на злото, тя ще се изгори на площада и ще бъде прескочена на кръст. По този начин ще се започне на чисто новата земеделска година. След мъничко двама от кукерите ще бъдат впрегнати в рало и ще бъде направено заораването от ръководителя, а останалите ще минат и ще зарият житото символично. С това движение те изравят злите духове и ги съсичат. Сега ги съсичат. Господин Копчев ми подсказва и наистина е така. В Широка лъка песеците започват още от понеделника да ходят по къщите и да гонят злите духове. Те ходят във всяка къща. Ето сега е момента, в който песецката невеста вади сламата от торбата. Злото е запалено, освен че ще бъде изгорено злото в огъня. Огъня е символ и на светлината, а на всичкото отгоре дима на огъня е връзката между земята и небето. Сега огъня ще бъде прескочен на кръст. Не се притеснявайте, ако се отурвите, няма да вахапят бълхи. Това също е един от символите.
Запяна му се нещо на песъка. На песецката невеста. Стажните стигнаха чак до мене. Всеки момент песеците от широка лъка ще впрегнат един от тях в ралото, за да заорат. Един от кукерите, който има демонична сила, ще я убие, а той самият ще бъде хванат и наказан на смърт чрез обесване. Невеста роди преждевременно. И така се случва понякога. Така тури го в торбата. Песецката невеста вече е убита. Но злосторника ще бъде хванат. След хванате вече злосторника след малко. Ралото ще бъде направено на бесилка. Злодеят ще бъде наказан. Както забелязвате, 4 кукери са загради на бесилото. Сега злосторника ще бъде наказан. Долу е сложен шиник. Сега отговорника рита шиника. Дръжте злосторника. Сега той ще бъде задължен да възкреси булката. Прескача я 3 пъти. Булката ще възкръсне. Ще оживее и да се надяваме, че ще има нова рожба. Старейшината и акушер честит нов живот.
благодарим на широколъшките песеци, да са живи и здрави дълги години, да посрещат гости. Те ще продължават да играят в селото. Много е красиво бебето на песечката невестка. Най-малкият е Димитър Бечев. Сериозен кукер. Според мен на 3-4 години. Батко му също е тук, Ангел Бечев. Двама ангеловци играят, те са в 4-ти клас и двамата. От училището в Широка лъка. Благодарим ви да играете дълги години. Канват хората за работа по полето. Обичаят е свързан с трудовата дейност на хората. Извършва се символично засяване, като сеяче благославя. Както е пълна крината, тъй да е сита годината. Кукерите изнасят пролетта, която благославя и приканва стопаните за работа по полето. Маските на старците са украсени с цветя за добра реколта от маслодайната роза, която от дълбоки старини до днес е основен поминък на хората. В облеклото преобладава червеният и белият цвят, бяла риза и пимбен гислюк. За здраве и дълголетие на кръста се слагат прашки с тежки пискюли. Както са тежки пискюлите, тъй да са тежки житата по класовете. Раздрънкват се хлопки и чанове за прогонване на нечистите сили. През 2007 година съставът е отличен с първа категория от Обществото по фолклор. Кукерите са редовен участник в националните празници в Перник, Ямбол, Стара Загора, Широка лъка, Разлог и много други. Участник е и в международни карнавали в Полша, Черна гора, Сърбия, Португалия, Франция и Турция. През месец май кукерите на село Климент ще представят българските традиции в Люксембург. Добре дошли! Заповядайте!
Топло слънце пак огря, мене с радост посрещнете, аз съм пролета. Че са дошли старците и джамалите, с хлопки да се разхлопат, зли духове да прогонят, с прашки да се размятат, прашки с тежки пискюли. Както са тежки пискюли, тъй да са тежки житата по класовете. Както са китни сурати, тъй да цъфтят градини с гюлтрен дафили в нашата долина розова. Както е пълна на сеяча крината, тъй да е сита годината. Хей, стопани, я станете и за работа се заовете. В групата кукери от село Васил Левски също ще има урач, впрегнат в дървено рало и 2 вола, които също символично ще заорат. оглася вред Мегдана. Звън оглася, пролет иде, всичко за живот се буди. Ниви, поля и градини. И орачи работливи разорават своите ниви. Бога моля, благославят, пълен пак да е камбарът. Искам да предупредя орача, който удря толкова силно воловете, че в Широка лъка има организация за защита на животните, която си кореспондира с организацията на Бриджит Бардо, така че много внимателно. Булки, я виж, че слънцето изпече и нивата каква е пораснала, тая година ще бъде голям берекет. А ние да се захващаме за работа, че ще дойде време и чорбаджията да дойде. И трябва да видим да сме ожънали до тогава. Айде сега, Бог пред нас и ние след него. Слънчеце мило, манено, наледе
прозрача мина и зася нивата, а сега вече се събират житата. Така става в село Васил Левски. Айде сега, докато оплетем брадата и да вържим и снопа, че чорбаджията идва. Така и аз сега да се откъсне, че е на берекет, да е пълен хамбара. Я вижте, баджията идва. Айде, Чор, и сме готови. Берекетът е голям. Я виж. Да бъде... Реколтата. Колкото класове на нивата, толкова и щастие във всички домове на Широка Лъка. Благодарим, а ти да носи доволен и до година пак да не извикаш. А сега да видим с какво ще ни платиш, че я тея моми трябва да си купат и герданчи, и коланчи. Той! Да си жив и здрав. Той! Искам да купя десния вол. Аз купувам десния вол, ти го разсипаме човек с този бой. Той! Долу! Долу! Развръзвай кесията и плаща, и стопанина да плаща. Браво! А ние трябва да си тръгваме. Добре ли ви плати? Да, жив и здрав. Кадано, каданче целе, кадано, каданче целе. Аплодисменти за читалище Никола Янков Вапцаров 1906, село Васил Левски, община Карлово. Десния вол е за мене. Даваш ли го? Колко? Ще се договорим, ще се пазарим. Ти назад! Ти дето го би назад! Обредите, които извършват кукерите, са тясно свързвани с трудовата дейност на хората и тяхната надежда за по-добър и по-богат живот. Те играят също да се бъде предизвикано плодородие и здраве по хората и добитъка. Групата се състои от момчета, кукерите играят седмица след седми заговезни, както казах. Този обичай се изпълнява с цел и млади мъже, централни образи, в които са булката, младоженеца, допълнени от двама-трима кометаджи, зълби, девери, пародийния образ на попа, който ви ръси в момента с осветена течност, която не се знае каква е. Обикновено този поп носи винце. С които в момента кукерите от Драгоданово дигат прах и аларма, се наричат помети. А костюмите на самите кукери, които те сами приготвят, добре дошли, момчета. Айде, булка, кукерите се... Айде да видим да ги пускат.
овали с рога перушина, брада от волната на овцата, на краката имат бели навуща и черни кожени връзки или вадени пристилки, на кръста имат хлопки. Образното облекло допълва кукерските атрибути. Джумук, дървения таган, големите тояги помети в долния край с прикрепена овча кожа, курка с вълна, символ на плодородието, крусно, с което младоженеца пази булката и кадилницата на попа. В кадилницата на попа вместо тамян има люти чушки, така че ако кихате да знаете от какво е. Винцето е бяло. И ракийката е хубава. Защото отеца на тая група пръска хората с това вино, бе, човек. А сега не може да с червено вино. малко, да изгоним злите духове, за здраве и берекет и честит празник на всички българи! Такава работа и радост. Мултифункционален. А групата възпроизвежда обрада Куков ден. Посрещането на кукерите в дома, измитането на злото и болестите, ритуалното заораване и засяване на нивата. Заповядайте! Добре дошла, булка! Добре заварили! Добре заварили! От коли ви чакаме да дойдете в нашата къща? А сега, може ли да ми дадете данък като ръченица? Ще направим! Че игрива булка, бе. Що бе толкова игрива, всичкото ще ги изварве, както викаме в нашия край. И работата и веселието. Цървулите са и много европейски. И членка на Европейския съюз, все пак. Ово поиграхте, развеселихте ни къщата. А сега да ще вземи питата. А че почерпи кукерите. Да видим годината плодородна ли ще е. Колкото са зранцата от разпита, толкова да са снопите в нивята. Дай Боже, дай Боже. Аз всичко от минуто. Чести кукерки! Булка, вземи метлата, че примети къщата.
Да няма мразоти, да няма лошоти, болестите измити. Болка, взем да тръгваме, че трябва да заорем нивата, а времето напрежда. Болка, да взем, да изберем два кукерена. Ето, зорем нивата. Да изберем. Докато бъде извършено ритуалното заораване, искам да ви споделя, че кукерската група има участие в множество фестивали и маскарадни игри. Регионални, национални и международни. Награждавана многократно с отличия за най-точно възпроизвеждане на обред, съхранение и предаване на обичай за кукери и най-атрактивни булка и годеник. Не случайно сме впечатлени от булката. Много е красива и много оправна. Хурката е много хубава. Обещала ми е до година да ми я подари. Много хубаво ти отработен жеста за засяването. Дано да ти се фане житото, да са едри класовете. А и орача е много по-внимателен към животните. Очите с бяло вино ли пръскаш или с вода? Светена. Каквото са читали. Точно така, малко и насам. За здраве. Честит празник. Метър колесе в крината, да видим, ще има ли берекет тази година. Вълка, ай сега да направиш една богословка, да е берекетлия. Чувайте, хора, бре! Кукерите са дошли в селото, да изгоним злото, да стане цар доброто! Колкото
Колкото са на гората листата, толкова да са снопите в нивята! Колкото са по полето билките, толкова да са децата в люлките! Колкото са по небето звездичките, толкова да са паричките в кесичките! Колкото е здрав на попа Джумука, толкова да сте здрави всички тука! И най-сетне ще река, който не харесва на кукерите булката, да яде хурката! Амин! Който не харесва годиника, да му яде дръвника! Амин! Който не харесва попа, да говори, да приема дарове и пожелания, които са нанизи от жито, сушени плодове и семки. Пъстрото и невестата, които танцуват в средата на групата, са булката и младоженеца. Звънчарите най-много пазят булката. При кукерите отдолен има и социален характер играта на кукерите. След като съберат дарения, те правят общ празник и даряват една част от събраното на най-бедните. Не, какво беше? Отиваме, бе. Тук спе. Захар. Тому.